И здравейте хора, днеска ще цъкаме на Clash Royale. Нещо стана сега. Да почваме да играем. Добре. Да почваме някакви играи. Да, почваме да цъкаме, малко съм слабичък, на мен не ни пука. Първо спалваме тя двата, на силни. И после да сложим един гоблин и там, да се случи. Гоблин взето бие ли се? Айде, вече взех първото такова, сега само трябва да сложим едно фаерболче там. Бързо. Трябва да си сложим някои миньончета. И няма повече да говоря, за да ви прекъсвам. Не, тъпо. Бързо. Бързо. Дъм съм. Бързо. По-малко говорим, повече акция. Айде, бе, баси гоблинчетата слаби. Фак. Не. Айде по-бързо, бе. Бас губил. По-бързо. Е, това ще сложа гоблинкът. Сложа и там. По-бързо. Това е вече много такова. И сега трябва да чакам, че да имам достатъчно еликсър за силния мини пека. Айде, бързо. Убий го, бързо. Браво, Филипс. Сега само ни трябва да сложим един Giant. Значи на нас ни направиха много демидж, което е много добре. Сложа един Knight там. Не знам английски език добре. Само трябва да направим да счупим един Fireball. Направим един хът и там. Да ги заобиколим пълно с геройчета. Не, по-добре мини пека. Лошо. Те ни захванаха, те ни прецакаха с 30 секунди. Можем да спечелим. Браво. Тук че всички са на нас в момента. Ама абсолютно всички са на нас в момента, като означава, че... Бас тъпата ригна игра, бе. Поне получих 2 корони, това е хубаво. Иначе все пак е много глупаво. Това е глупавата игра. Общо имаме 3... Първо ще сложа една мини пека. Моят план е тук да сложа една мини пека. Той слага Knight. Слага такова. Ще сложа един Giant, за да го изненадам. И... вече не го такова е. Браво, Флирс, браво. Сега слагаме един Fireball тук. Следващия ни таргет е... Оне. Бас тъпата игра, бе. Само ни трябва мини пека. Тук поне, че не ни пази от всичките други глупости. Сега и ние трябва да сложим един... не. Трябва да сложим възможно много герой, така не иска по нас. Баси! Бас геройчетата. Аз трябва да стартам. Не, бас тъпата игра, бас тъпата ритмата игра. Премине се, куле. Гоблин. Сега трябва да сме много фокусирани към всичко. Трябва да по-добре да натъм в еликсър. Айде! Побързо спомняме се по-добре. Сега добре имаме мини пека там. Сега то
нашата пета ще ни я убие, защото тя е по-силна от самия Giant. Тъй като... Добре, сега оставяме ние Giant върху тяхната им територия. То така. О, не. Knight. Сега не трябва някой да пази това всичко. Сега имаме двойно еликсъра. Сега само ни трябва... Дъм си! Айде! Печелихме! Let's go! Да се мини! Сега имаме онзи купче, който не знам какво е купче, не? Просто да натиснем окей, значи печелим, нали? Каквото... Не ми казвайте добавиха стар дропове на Clash Royale. Да, добавиха стар дроповете и на Clash Royale. Да ви просто ще получим от сунете. Добре, пак да клейм... клейм reward. Choose your reward. Кое е по-хубаво? Не намете ми е по-хубаво. Надявам се да съм избрал правилния отговор направо. И ако не, направо се громна това. Добре, тук... какво имаме тук? Имаме... Мога да... забравя, че мога и level upнем. Можем да... Искам да апгрейдна това. Искам да го апгрейдна. Айде да апгрейднем за всеки случай. Йо. Добре. Добре, айде да го апгрейднем този гоблин ход. Не искам ти снапчата. Кой друг да апгрейднем тук? От тук всичките, които в момента можем. Кой вие, гледачите, кой искате да апгрейдна? Напишете подолу коментарите. И сега да продължаваме да играем. Да получим повече от тези Daily Reward купчета. Стига да ищем просто стар купчета, айде. Това са стар купчета. Добре, първо отиваме, слагаме един голям ход, защото хем го апгрейднахме, мини пека там. Сега няма да аквам твърде бързо. И ще сложа един Giant там. И... О, не. Сложим един Fireball там. Ще види... Изкакваме на всичките. Посъдим тези гоблинчета. Вас вече ми взеха първата купа. Вас... Не, стръгащите. Това спомням се по-бързо. Сега нота на Саликс. Не, тук по-добре да го сложим този мини пек, защото нали кмета ни има достъп на това място. Айде! Хубаво, че да се сложи. Не, бас. Не. Бас тъпата игра. Не съм вен, бас тъпата игра. Добре, значи имаме достъп на тези гоблинчета. И сега ще сложим още един гоблин ход. И тук, като имаме достатъчно еликсър. И после ще сложа една мини пека тук. Малко по-наблизо от миналия път. После сложим това и после този битра. Те дори са се махнали. Не. Добре, смяна на план. Ще сложим директно Giant-а. Докато този дистрактът е тук в нашата територия, ние после ще им гръмнем един по гъза.
Много тъпо, много тъпо. Много лошо, много лошо. Бед. Мини пека. Няма не. Убивай. Басме. Имам повече ликси за етос. Още един гол. Ако сложим тук един такъв, го обичам. Тук. Пека. Не. Бърз. Не. Пото отварям някъде разум. Басте честата игра! Пасо Роял. Добре, че да не включваме, правим критика по-дълго, защото вече 11 минути. Това ще ни е първи епизод. Очаквайте втори епизод скоро. Благодаря, че гледахте. Ако искате повече гейминг и технологии, абонирайте се за канала и допнете коментари. Каквото искате. И довиждане от мен. Айде пътеките!